повечето от вас даже може би са били в Франкфурт през 2009 година. Беше представен като BMW Vision Efficient Dynamics и на практика не се различаваше съществено на външен вид от този автомобил, който виждаме сега. Само 5 години по-късно той вече е в ръцете на щастливи клиенти. Това са неговите основни характеристики. Повечето от вас сигурно са ги виждали, знаят ги. Но сега давам думата на Петър, който ще ни разкаже повече за техническата страна и за някои детайли за BMW iX. Здравейте, с удоволствие ще ви кажа за малка част от новостите в този автомобил и с удоволствие ще отговоря на въпросите ви, когато следвам после долу да го разгледаме. Ускорението от 0 до 100 се извършва за 4,4 секунди. Максималната скорост е електронно ограничение от 250. Чисто електрически автомобилът изминава 37 км при пълно зареждане. Комбинирания пробег е около 440 км, като ако високоволтовата батерия е разредена, автомобила няма да спре да се движи. Има си процедура на непрекъснато зареждане от бензиновия двигател, който е отзад. Бензиновия двигател е с обозначението на BMW B38 K15T0, B е бензинов, 3 цилиндров, 8 означава директно пръскване валвтроник турбокомпресор, 15 е обема, 1500 кубични сантиметра, T означава топ двигател и 0 е първо ниво на разработка. 3 цилиндъра, 4 клапа на цилиндър, мощността е 231 конски сили и въртящи моменти 320 Нм при 3700 оборота в минута, отговаря на европейския стандарт Евро-6. Електродвигателът на i12 се намира на предната ос, той също е разположен напречно. Високоволтов с мощност 131 конски сили и 250 Нм, които са налични още от 0 оборота в минута. Високоволтовата батерия и тя е от модулен тип. Има отделни клетки, които при необходимост могат да бъдат подменени. Не е необходимо да се сменя целият компонент. Тя си е с вътрешен управляващ блок, който се грижи за нейното здраве, зареждане и разреждане, литерно-ионна е батерията. Ето как са разположени на предната и задната ос. По този начин говорим за един автомобил, който е задвижван чрез четвърте си колела. Отпред имаме двигателя с двустепенна механична